пресли, ни спретна луд купон. Дойде в Египет древен и стана фараон. А там пък го преследват опасности милион. Но има стражи верни край своя славен трон. Велики стражи, те идват чак от древността. Велики стражи, обичат мрака и нощта. Велики стражи, те пазят новия ръвсе. Велики стражи, дошли са в Сан Франциско днес при нас. Велики стражи, готови са да те спасят. Велики стражи, и силите си не щадят. Велики стражи, очите им в бой горят. Велики стражи, от нищо те не се боят. Те мумии са Четирите мумии. свят.